Здравейте на всички и добре дошли на днешното видео. Казвам се Мария Чекулевска и в следващите няколко минутки ще ви покажа как от това, което така или иначе го правим, а това е харчим пари, да печелим. Но не само от покупките, които се случват в България, тук и от покупките, които се случват навсякъде в света. За какво хората харчат пари ежедневно? Разбира се, за храна, за дрехи, за гориво, за почивки, за ресторанти, за кафенета. За всичко това хората харчат пари ежедневно. И днес ще разберете как с помощ на нашата компания MyWorld, която е австрийска компания на 21 година, и с помощ на това уникално мобилно приложение, което е напълно безплатно, можем да бъдем платени за всяка една покупка в над 50 държави, над 400 000 местни магазина и над 17 000 онлайн магазина. Какво получаваме, когато го използваме мобилното приложение? Точни и ясни предимства. Кешбек и шопинг точки. Кешбека означава пари на банковата сметка, а шопинг точките служат за още по-голями предимства, по-точно да ни се увеличава кешбек. Как го използваме мобилното приложение? Много елементарно, в 3 стъпки. Отваряме мобилното приложение, натискаме на черното бутонче, подбираме търговският обект, сканираме цялата касова бележка, проверяваме данните и си ги получаваме предимствата. Колко кешбек и колко шопинг точки сме си получили за нашата покупка. В момента имаме наградна игра, казва се Scan and Win, и след всяка една сканирана касова бележка получавате билет, с което билет можете да си получите някои от тези страхотни награди. В момента аз имам 99 билета, но ежедневно си използвам мобилното приложение, защото не си спестявам само пари, тук си спестявам и време, но в същото време получавам и билет, за да получа някои от тези страхотни награди. В момента е време на почивки и имаме възможност с помощ на Travel World да си получим почивка на супер изгодни цени. Как става това? Обадете се на човека, който ви покани на това видео, за да ви изпрати кодове за отстъпки за почивката да ви стане на супер изгодни цени. До сега си говорихме за това, как когато го използваме мобилното приложение, си спестяваме. Тези пари завършват на нашата банкова сметка. Но доколко станеме част от Lyconet маркетинговата агенция и започнем да го промотираме мобилното приложение, вече започват да идват печалбите. Как става всичко това? Един човек му се харесва идеята, иска да си спестява за какво? Защото всеки един човек иска по-високо качество за продуктите и услугите, за колко е възможно по-ниска цена. Ходи при търговският обект, който е част от нашето мобилно приложение, от нашата лоялна програма. За какво търговеца става част от нашата лоялна програма? Защото всеки търговец иска по-голям оборот, за колко е възможно по-ниски разходи. И когато търговеца разбира, че плаща само върху реализиран оборот, става част от нашата лоялна програма. И как се случва целият този процес? Потребителя го намира търговеца на самото мобилно приложение, си я сканира с касовата бележка, MyWorld му изпраща фактура на търговеца и си ги получава парите обратно. Сега, коя е разликата между човек, който е обикновен потребител, и човек, който го изгражда бизнеса, поточно е част от Lyconet маркетинговата агенция, е, че като потребител човека си спестява 10 лева, но за същата сума на пари, която е изхарчил, като Lyconet маркетер, вместо 10 лева получава 20 лева. И плюс на всичко това отгоре получава 1% маркетинг бонус. Това му се харесва на човека, иска да го сподели с всичките приятели, те си харчат пари за тях, си спестяват за тях. Тези 600 лева, които са ги спестили тези 100 човека, завършват на тяхната банкова сметка. Но като благодаря, че благодарение на човека се случила тази препоръка и търговецо има увеличен оборот. Какво се случва? Като благодаря 600 лева и за човека, който ги свързал потребителя с търговеца. Винаги, когато се случи любов между потребителя и търговеца, човека, който ги свързал, си тръгва като благодаря с пари на банкова сметка. За какво аз се преместих от Битоля в Пловдив, за да го развивам този бизнес? Защото няма лимит. Това, което най-много на мен ме грабна, е това, че не продаваме нищо, а имаме възможност да печелим от всяка една покупка, което се случва не само в България, тук навсякъде в света. Не само за онлайн покупки, тук и за офлайн покупки. Нямаме лимит. И за всички хора, които искат да го изградат пазара и да го забързат процеса, защото в момента се търсят хората,
които ще го изградат пазара на потребители и на търговци. Имаме още тази кариерна скала, това е допълнителна комисиона, както виждате, комисионите от 100 до 100 хиляди лева на месец. Това е за хора, които изграждат също така хора, които ще станат част от Lyconet маркетинговата агенция. Едно резюме. Всички харчим пари всеки ден. Всички искаме да спестяваме. И всички препоръчваме ежедневно. Сега имаме възможност от това, което така или иначе го правим, да започнем да бъдем платени за всичко това. Вземете си го вашето решение. Вземете решение да присъствате на някои от нашите събития, без значение дали е онлайн или е офлайн в града, където се намирате, за да получите цялостна яснота. Това е нещо, което върви с нас или без нас. В момента се търсят хората, с които заедно с нас ще го изградим пазара в България на потребители и на търговци. И ще бъдем платени за всяко едно нещо, което се харчи на този свят. Но не само и за това, от което се харчи тук, дори когато се гледа телевизия. За всичките детайли, човека, който ве покани да го изгледате това видео, ще ви изпрати линк за безплатна регистрация. Регистрирайте се и вземете решение да го стартирате бизнеса още днес. Поздрави и до нови срещи!